Здравейте отново, уважаеми зрители на Телевизия Европа. Добър вечер на нашите слушатели на 105.6 Радио Европа, новините сега за София. Добър вечер на нашите зрители в Македония. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с трета част на седмичното политическо предаване Реакция, една продукция на Телевизия Европа и Институт за дясна политика, където заедно с Николай Делчев, Стефан Стоянов и Преслав Райков продължаваме да си говорим основно за икономика. Всички погледи са насочени към държавата. Държавата трябва да спасява бизнеса, държавата трябва да помага на определени сектори, които бяха административно затворени. Държавата трябва да помогне на малкия човек, държавата трябва да се бори с неравенствата, държавата. В същото време цялата история на икономическото развитие, особено в последните 300 години, показва, че колкото по-малко държавна намеса, толкова по-добре живеят хората и че всеки опит на държавата да интервенира, особено пък пряко да участва в икономическите процеси, води до неминуем крах. В същото време собственика и служителите в заведение, което е стояло няколко месеца неработещо, в театър, който няколко месеца му е било забранено да работи, в кино, което няколко месеца било забранено да работи, казват какво ни интересуват вашите икономически теории, искаме държавата да ни помогне сега. Какво им отговаряме, господин Делчев? Ами, това, което споменахте вие за 300 годишната история и опитите... На капитализма, да кажем, да, не на икономическите процеси. Това е като опити да се гаси пожар с бензин, общо взето, с определени действия на държавата, които, нали, с добри намерения да се свърши някаква работа в помощ, но се прави точно обратното. За това, което споменахте за забраната за събирание или забраната за работа или каквото и да било, сега същите тези хора искат пак държавата да им каже или да им даде. То няма угодие в един момент, тъй като или трябва да се случват някакви икономически процеси, и тук не говорим наистина за теория, говорим за факти и за нещата, или трябва да се, както се казва в капитализма, предприятията, които не печелят или които не са в печалба по някаква причина, каквато и да е форс-мажорна или не, стига до моменти на фалити. Ако си говорим вече за крони капитализъм, където буквално се наливат пари, за да се държи едно държавно предприятие или нещо друго над водата, просто за да съществува. Или любимо вече на държавата частно предприятие. Абсолютно, и любимо частно предприятие. Това изкривява абсолютно всичко, и не само пазара, но и представата на хората за това как трябва да се случат нещата. Имаше една интересна картинка в интернет, в един национален парк, един от националните паркове в САЩ, където се казва: не хранете мечките, защото така стават зависими от вас. Притеснявам се от това положение, в което се намираме в момента, и тези искания на частния сектор, държавата да се намеси, до какво ще доведат в дългосрочен план. За мен това е отрицателно. Две неща обаче. От едната страна стои политнекоректният въпрос, който много малко хора се осмеляват да задават на глас. Какъв е този бизнес, дето не работих и два месеца, ще фалира? Да. Той какъв е бил изобщо Абсолютно, този бизнес? Да. Какъв е този бизнесмен? Какво е това управление на финансите и така нататък? Но от другата страна се казва, държавата ми забрани да работя. Искам да бъда компенсиран. За мен компенсации в един момент може би трябва да бъдат търсени от гледна точка на събираемостта, както споменахме и говорихме в първите сегменти за данъците, защото малко или много това е някаква тежест върху бизнеса, върху която може би трябва да се обърне внимание. Всякакви допълнителни стимули, като ваучери или всякакви такива абсурдни неща, на които бяхме свидетели, аз не мисля, че ще доведат до желания резултат на бизнеса, ми ще стигне точно обратното. Ваучер е модерната дума на купони, всички си помним купоните докъде доведаха едно време. Господин Стоянов, много хора казват, че най-трудни са простите решения. Не беше ли очевадното просто решение в случая? Забранили сме ти да работиш 3 месеца, от еди кой си март до еди кой си юни, ползваш данъчна ваканция за същия период и сме квит. Без да се пипат ставки, без да се говори за стимули, за ваучери, за купони, за бонуси, за грантове, за заеми и така нататък. Не беше ли това най-лесното и най-справедливото? Разбира се, най-доброто нещо, което държавата може да направи за бизнеса, е да не му пречи. Най-лесната помощ, както казахте, е да се направят данъчни отстъпки. Те могат да бъдат не само за периода, в който заведенията, например, са затворени. За периода е най-лесно, като че ли за смятане. 3 месеца данъчна ваканция, нещата са фит. Те могат да се удължат в следващата една година, за да могат тези заведения и всички други бизнеси, които са пострадали от кризата, от здравната криза, да могат да се възстановят, да започнат да работят на пълни обороти.
в един момент може да се окаже, че не плащайки данъци, всъщност бюджета не е загубил и този вариант да остане за дълго време. Това, че един определен бизнес няма да плаща данъци, защото е бил под административно запрещение, не значи, че държавата ще спре да получава данъците си от неговата работа, тъй като заведението се зарежда от складове, то плаща там тази стока, склада ще плати данъци. Заведението ползва най-различни консумативи, които купуват тези хора, от които то купува консумативите, ще платят данъци. Така че икономическият процес не спира нито пък събираемостта за фиска, напротив. Точно така. Работейки едно заведение, то държи работници, плаща заплата, която има осигуровки. Тези хора харчат, със всяко харчене плащат ДДС за всяко нещо, което си купят, така че... Точно така, в това студио сме обсъждали идеята за премахване на корпоративния данък изцяло върху неразпределената печалба, което опит от държави като Естония показва, че всъщност общите приходи в бюджета се увеличават, въпреки че липсва този корпоративен данък. Който данък, нека кажем на госпожа Корнелия Нинова, тъй като тя продължава да ме изумява, тя освен че любимите политици са Орбан и Тачър, които мразят социалистите в червата, посочи като успешен пример от трибуната парламента Сингапур, където този данък е 3%. Така че госпожа Нинова, подбирайте си по-добре примерите. Те са добри, но хич не ви отиват. Господин Райков, като че ли стана лека каша, продиктувана от добри намерения? Аз съм твърдо за намаляването на данъците. Твърдо. Това, че се намалява, за който е да било сектор, ДДС от 20% на 9, е супер новина. Няма никакъв спор. Само че, когато се казва намалява се на 9% ДДС за заведенията, то се намалява само за храните. Ако ви имате една закусвалня, целият ви оборот общо взето ще бъде обложен с по-ниската ставка. Ако ви имате нощно заведение обаче, алкохолът не подлежи на намаляване на ДДС, тъй като е акцизна стока. И нощните заведения реално почти няма да се възползват от намаляването на този данък добавена стойност. Тоест, доброто намерение отново внася разнобой в сектора. Защо не и върху алкохола? Те казват, добре, ние разбираме, че върху твърдия алкохол не може да се намали ДДС, тъй като акцизна стока, ама защо пък за виното да не може, то няма акциз. Ама то виното по принцип трябва да има акциз, тъй като е алкохолна напитка, пък той изключи с нотификация заради земеделските производители. Изобщо стане най-вероятна каша, от която ще спечелят само част от заведенията, а тези, в които са вложени най-много пари, най-скъпите заведения, нощните заведения, всъщност почти няма да се възползват от намаляването на данък добавена стойност. И не само заведенията, които са вложени най-много пари, въобще намалянето на ставката беше много първо неясно и според мен На първо време звучи ясно, нали? Намаляваме 9% ДДС на заведенията, но то не е за всички заведения. Така неразбория ще настъпи поради тази диференцираност на продуктите за основните печалби. Акцизни стоки, не акцизни стоки, основните приходи на едно заведение, дали идват от такива стоки или не. Така че отделно след това започнаха, виждате, други сектори започнаха да претендират, защо на този сектор на нас не е. Така че намаляването е хубаво, но трябваше да бъде ясно очертано. С ясно очертан срок, защото много хора започнаха, ето сега вие намаляте на този сектор, не се знае до кога. Нещо, което поражда така спорове, поражда притеснения в другите сектори, които на базата на това, че и си говорим колко бизнеса стана зависим от това да търси пари от някой, кой ще ни даде пари, така клаузата, започна да иска дайте и на нас, упростете и на нас, вместо да търси начините как да се изтегли от тази криза, как да иновира, защото... Ако това е възможно, тъй като вчера се заговори за някаква неофициална среща за намаляване на добавена стойност върху вестниците, извинявам се, но вестниците са бизнес на миналото, който, както и да го представите, продажбите на хартиен носител на нещата, които сте прочел в интернет преди няколко дни. Замира и бизнесите трябва да се насочат към това, а не да гледаме как да стоим в статуквото, кой ще ни даде пари, кой ще ни намали данъка. Така че това с намалянето наистина хубава стъпка. Мисля, че и се надявам дано да компенсира заведенията и въобще секторите, които бяха, които им беше ни казано, вие няма да работите, защото там нали, няма как да претендираме
да имат приходи в този период, но породи този широк дебат за данъците. Виждаме какво става, всеки започна да бута тази тема, дали ще се намали на друг сектор, каква е политиката, създаде се един такъв хаос. Въпрос на мотивация и опаковка ли е тук? Господин Делчев ще ви каже защо. Ако правителството каже, заради кризата, заради това, че всички предишни години, както и господин Стоянов каза, лесно си изпълняваме бюджета и влизаме на голям излишък. И имаме много добра събираемост, приходната агенция работи добре, знаете, свалихме контрабандата цигари до символични нива и така нататък, и така нататък, знаете цялата рецитация. Започваме политики по намаляване на данъците, като първо започваме от най-тежко ударените сектори. Това би прозвучало по съвсем друг начин и би изпратило изключително положителни сигнали навън, особено във времена, в които се предприема разделяне на глобалната икономика от китайската и много корпорации, държави ще търсят места, където да разположат своите производства и да имат достъп до квалифицирана работна ръка на конкурентна цена, каквато има в България. Това ще да бъде съвсем, съвсем различен разговор, защото лесното решение в случая е ясно. Не пипаш ставките, даваш данъчна ваканция за определен период и не се занимаваш нищо. Сега обаче се заформи някаква много интересна каша. Първо в този сектор, второ в публичното говорене. А можеше да бъде много лесно. Започваме политика по сваляне на данъците. Първо стартираме с най-тежко ударените сектори, по-нататък ще видим и кои други. Ще бъде прекрасен сигнал. Абсолютно. Един от рисковете така в политиката е да правиш нещата на парче и да реагираш без да имаш ясна визия или ясен план за някакъв по-продължителен период. Аз вярвам силно, че 80%, повече от 80% от всички проблеми са проблеми на комуникацията. Или няма никаква комуникация, или няма достатъчно комуникация, или комуникацията е сгрешена. Ами, може да си изберете кое от трите съответно се случи, нали, в този вариант. Проблем е някакъв микс. Микс, абсолютен. С големи дози. Абсолютно. Но това се случва, пак казвам, без ясна визия или без ясна представа какво ни очаква след съответно това положение, в което бяхме и в което още се намираме. За да има тази постепенност и тази плавна комуникация, която да даде определени сигнали. В момента виждам някаква първосигналност в абсолютно всички положения на политическия спектър, където просто се казва нещо, вижда се дали проработва, ако не проработва, се връща, ако е окей, се продължава с него. И това, както споменахте и вие, не дава много ясни индикации, много ясни сигнали на бизнесите и на тези, които искат да се изнесат от Китай или компаниите или корпорациите, които биха искали да дойдат и да инвестират в България. Видях този прекрасен клип, който беше направен от агенцията по инвестиции. Наистина е чудесен. Сега е момента... Колко добре звучи, 10% после данък. Абсолютно. Абсолютно. Затова да не го разваляме това нещо, просто да надградим над него, да комуникираме правилно и да дадем правилните сигнали. Може го развалим надолу, защото тук нататък, господин Стоянов, мисля, че доста лесно е да се преработи цялата тази тотално сгрешена информационна политика, за която господин Девчо говори, и да се каже, започваме да го превръщаме в устойчива политика. Защото при 3-4 милиарда бюджетен излишък, какво като падне на 9%, 10% върху вестници. Колко са продажбите на вестници, колко ще загуби фиска от тази работа, но след 6 месеца друг сектор, след 6 месеца друг, и това ще даде основание да се говори, че България е държава с строга финансова политика, единствената държава в Европейския съюз, изпълняваща маастрихтските критерии в момента, държава с изключително нисък дълг, с много добра събираемост, с бюджетен излишък, която започва от тук нататък политика по устойчиво намаляване на данъците. Дори да не е до край вярно, ще да звучи добре. За съжаление, не мисля, че това е вярно изобщо. Не мисля, че това е начало на политика за намаляване на данъците. Според мен това е просто едно решение, взето дали под лобистки, дали под популистки интереси. Реши да се намали конкретен ДДС за конкретен сектор. Но виждайки общото говорене, виждайки намеренията на политиците да създават повече държавни предприятия, нови държавни услуги, дори министър на финансите говореше за повишаване на други данъци. Всичко това ни казва, че това не е начало на политика за намаляване на общите данъци. Би било страхотно, ако е така. Надявам се един ден да се случи, възможно най-скоро. Това, което каза господин Горанов, господин Райков, е, че дано не се наложи, защото естествено е, че ако сметката не излиза и едни ставки бъдат намалени, други ще трябва да бъдат увеличени.
Няма никакви предпоставки обаче да се наложи, защото тук говорим за ресторатьорския сектор за 150 милиона лева при 3 милиарда излиша в края на миналата година. Какво може да наложи увеличаване на други ставки, за да се говори изобщо от действащ министър на финанси? Това, че го говори от биш президент и биш премиер, няма голямо значение за политическата установка в момента. Може би притеснението на министера за това как определени сектори ще претърпят идващата криза, нормално като човек, който трябва да балансира наистина бюджета, да го загатне, но да, това, което казахме, една такава политика на PR, че България започва да намаля данъците, би била доста добра, защото в текущия момент, пак казвам, може да се възползваме много добре от ситуацията, която идва. И вълната, която 10 години продължаваше и вкарваше капитал в страната, да продължи с друга сила и други производства. Напълно възможно да се усили. Да. Да дойдат тук, което в крайна сметка ще е добре за хората. Това носи работа, това носи на второ място ноу-хау. Нещо, което много не се цени тук, но ноу-хау как се случват. Много се цени в Китай. Случват нещата. Така че, може би това генерира това говорене на министър Горанов. Надявам се секторите, които ще бъдат тежко ударени от кризата, да успеят първо да преодолеят с визия и с желание за прогрес тази криза, да не чакат на държавата. И второ, България да преосмисли позициите си от тук нататък. Какво ни предстои? Как ще се подготвим за следващия цикъл? Нещо, което всеки път сме си говорили тук, че е време да се изчистват такива дупки, подготовката всичко за следващия цикъл. Всичко на ниво макрофинанси показва, че ние влизаме в тази криза в изключително добра позиция. Абсолютно. С пренебрежимо нисък дефицит, с много нисък външен дълг, с много стегната макрорамка на публичните финанси. Но, господин Делчев, засилва се едно усещане за ситуация, в която нещата не зависят от собствените ни усилия. Дори от цялото общество, дори от политиците ни. Защо? В последните години един от поводите за гордост беше положителното търговско салдо, това, че се превръща в експортно ориентирана икономика. Експортно ориентираната икономика обаче е изцяло зависима от другите пазари. Когато ти спрат поръчките от чужбина, когато централата на голямата корпорация каже на българския завод спирате работа за няколко месеца, българското общество, българските политици, българските бизнесмени не могат да направят нищо. Това е филиал на чужда компания. Той работи, когато му кажат. Какво правим в тази ситуация и къде остават тук държавните стимули, ако искаме тази инвестиция да продължи да съществува и да работи у нас и след като в централата на Запад започват отново да получават поръчки? Ами тук говорим наистина отново за план и за някаква визия и стратегия от страна на държавата дългосрочно, как могат определени неща да бъдат, ако не предречени, поне да бъдем предпазени до някаква степен. Какъв би трябвало да бъде този план? Защото на местото на политиците една държавна помощ към български филиал на огромна международна мултимилиардна компания не изглежда много добре. Ами въпросът е вече наистина какво се получава в замяна на тази инвестиция или в замяна на тази подкрепа. Винаги нещата трябва да се гледат буквално както при счетоводството, при дебита и кредита. Какво се получава, какъв е трейд-офа за една или друга политика, за едно или друго действие. Наистина в една такава ситуация, ние, както споменахте, ние влизаме в щогоде добри, даже бих казал добри, рамки в добри размери на външен дълг, на дефицит. За момент общо взето най-добрите в Европейския съюз, да, колкото и странно да ни звучи. Абсолютно. Това, което може, нали, съответно да се направи в една такава ситуация, е наистина да се обърне внимание към това пазарът, вътрешният пазар да бъде оставен, наистина той да се развива и не държавата да е основната, която да налива и да подкрепя едно или друго частно предприятие, а да дава възможността частните предприятия да могат, т.е. тя да осигури пътя, но частните предприятия, които са читави и които стават, да се развият до такава степен, че да могат да се конкурират с чуждестранни компании и да се развият. Преди новините, уважаеми зрители, нека още веднъж си кажем, ако искате да подкрепите съседа си, който произвежда домати, просто отидете и си купете домати от него, а не чакайте държавата да нареди на чуждестранна верига да осигури площ, където той да отиде, пък вие после да си запалите колата и да пътувате 20 км оттам. Предпочете оградата и си купете тези домати, защото в крайна сметка единственият начин да се подкрепят родните производители тук е чрез потребление, а не чрез политически решения и държавни помощи. Държавните помощи винаги правят предприятията неефективни и по-малко конкурентни, тъй като това пристрастяване, за което си говорихме, абсолютно винаги става факт.
Така че нека подкрепим българското с реални действия, а не да викаме по-силно към политиците да раздават нашите и вашите, в крайна сметка, пари. Новините на телевизия Европа.